Здравейте, това е втората част от битката с танкове между нас, Ормата и Марто. И фак този път няма звук. Не започваме гадно. Така. Окей, така. Миналия път беше малко гадничко заради песента. В началото обаче. Ние после я разтряхме. Добре, че намерихме как да я махнем, че в началото, като го видяхме как беше, как и да е начин. Този път ще съм... Как да съм? Пак ще съм си червеничък. И същия ли си? Да. Ай. Първата... Да, този знае фиш. Искаш на ранда, нали? Какво е интересно ранда? О, това мега якия мап. Жалко, че ти си откъдето по-як. Супер тракър. Тракър беше това, дето ти ги такова граузче си, така че файл драйвер е това, трябва да ти изкопае. Супер файл. Така съм си вземе 20 поинца, ако бях целил. Окей, така ще горе-долу. Там. Това няма да се сигурност. Дигър. Супер. Това дигъра беше. Знам за Dirt Mover. Това ти маха. Да, Lighting Road. Това беше готино. Окей. Трябва да си намала силата. Граунд Шокър, какво. Торс Хамър е това много добро. Оръжие. Ай. Торс Хамър. Чукът на Тор те удря! Ого, да бе се рамо. То пак си мислиш, че се трябва на... Булгън. Ама да, дали. Добре, когато всичките минават така на те, това като някаква заряд беше. Карпет бомба. Карпет не е ли такова? Килим. Карпет бомба. Килим на бомба. Това се едно фанеш някой килим в някой канал. Къде падна? Биг шот. Трябва да се види. 20 на 9, факт. До 90. Даре. Това трябваше да трябва... То къде го цели, трябва да е малко... Тук. Dirt Ball. Нямам хубаво, бе. Комик мисъл е хубав, супер флеер и флеер е хубав. Стига бе, човек. Моля, бе, напред. Гола. Блю бол. Ще изчакам някакси си от Гранд Шокър Тракър бим. Направи също. Да, знам. Това трябваше път се стена. Какво прави това? Това е стена. Това те е удря. Реклама. Кам трябва да понамала силата. Така, дигър не искам. Какво друго аз имам? Това е също! Точно! Ти май не помниш нищо. Не! Със силата. Нали още намалих? Да. Това е за граска. Нали аз ти казах, че е за граска? Даре, защо го избра? Де знам. Така ли, че няма как да се намали. This is very cool. Yes! Fuck! 60 на 90, fuck. Fuck yeah. Това не че Добре, че ти също аз съм паската да бъде целите. Дърбол. Това е. Още повече ми помогна. Знам. Нека вече. Dirt Mover.
Това ти е последно. Това купа не е верно. Това ще е последно. Мисъл. Да. Meltdown. 93 секунди. Сам си вземе. Сам си вземе това. Да ти дава това. Остава! Майкъл, не! Колко ще стана, бе? 7! Майкъл, давай. Давай, играй, че. Чакай да стъпи зарядното. Така. Дигар. Айде, бат. Бежик так. Не, окей. Али, за малко. Не бом, то съм част. Пак биеш. Само ще Стреляй прицака. дърт му, бра. Как се прицака? Просто ти стреляй дърт. Това беше от нас. Това беше от нас, ще ни правим трета част. Колкото бе отрязано. Няма да чуете. Окей, аре, чаре. Това беше от нас, така че